Уважаеми дами и господа, здравейте! Антон Иванов се казвам, водещ на медиа, радио и телевизии. Посока едно мое изказване относно ни отваряте файловете, да не крадете нещо, защото вътре може да е вирус с продължението, пък не сте крали пък и продължението. Казвам отговор за стихчето, за писателя, за музиката, цитирането, заедно с продължението на примерите, да цитирате себе си, своите имена, а не хора, които нямат нищо общо с вас и продължението. Това, което мога да кажа, моя препоръка, посока, Държавна агенция безопасност движение пъщата и аз бях Антон Найденов. Всичко добро и пожелавам и нека да не падаме за една заплата с цитирани имената толкова ниско, защото в Държавна агенция безопасност движение пъщата аз използвам не доктора, доктора, госпожа Малина Крумова, председателката, тя ме за пример, аз съм втория списък като експерт кадър, защото е нормално и съм щастлив. Ако има някакъв проблем с института по път на безопасност на втори списък, ако не, мога и без тях. С продължението, това както мога кажа, разликата е началото каузата път на безопасност с продължението. Това, което мога кажа, 13 години, спрямо стана на образованието минус 13 години така. По принцип за медии и радиа, по начин на развитие и телевизии, от 5 до 8 години образно казано. Да, нос съм спрямо големите медии, радиа и телевизии, но за сайта, за уебсайта е продължението. Било неудобно, че то сайт, който такъв като мен е го имал търсачка, беше работа сега. Пак стана работа с продължението, но не всичко. Това, което мога да кажа, защото трудно се почват някои работи, но посока нещо, което е по министерство съм казал много пъти, то е пак е вид работа, не задължително да имаш, може да се преквалифицираш винаги. За нещо, което е, и чак да ме убивате мене за такова нещо, защото е пропитанско мислене статистика, няма смисъл, не се преснете. Дай Боже да бъдат назначени 7000 човека до 14 в община град Добрич, областен управител областта Добрич, община Добричка, селска да е по-добре. Дай Боже, надали, но защо? Защото ние коментираме и нашите софтуерни програми са засегнати по някакъв начин, че аз ги обработвам постоянно за авторски права и продължението, посока Европейския съюз, но обратно за същото. Но обратно за същото май други хора вземат тези позиции в чужбина и ни дават отговорите, посока неутралност. Предполагам, така е било за съжителство да бъдем хора. Всичко добро. За моя полицейски буркан умрелия, малко по-късно взех с дистанционно ляво надясно, нещо, което е пригодено по правилен начин, но понякога има друг стандарт спрямо използването. Това, което мога да кажа, имаме резерва задължително, но и същия полицейски буркан. Много обичам Гърция и Съединените американски щати. Защо? Защото този полицейски буркан по принцип прилича точно на това, но прилича на български подобие, което мога да кажа да, по този начин. Защо? Защото едно дете, което е пък работи в вътрешно министерство, може да си го сложи по същия начин, но да прави разликата за сивито. Това, което мога да кажа, защото аз правя разлика за сивито, задължително, всичко добро, аз бях Антон Найденов. 13 години, говори опита, апгрейда 5 до 8 също, 3%, 3 стотинки, 2 пъти, IQ, 1-2, по този начин. И приключваме видеоматериал и репортажа, но ние не се занимаваме с разследване. Ние, аз и софтуерните програми, със сигурност, защото биха ме арестували, че съм се помислил, че съм арестувал хората. Това, което мога да кажа, бъдещия апгрейд при мене, това е самоотбрана и как да гледаме? Демократично-републикански или републикански-демократично относно погледа ми? 40 на 60, 40 на 60, спорите ми път на безопасност, аз не съм, да ме ядете. Всичко добро, това беше пътът на безопасност с примери. Всеки пример е 10 точки, ако не 40 на 60 примера в пътът на безопасност. И наобратно за също, ние сме го изградили вече това нещо, вече няма смисъл, повтаряме, но и също. Давай един лист да повтарям 100 точки. Всичко добро. И за мен се отнасят със сигурност и това. Кое? Правник. И има повече 100 пътни знака. Ако не, за също за правилника.